да ти се задават и някои, които не. А ти си от хората, които ще ми задават неудобни въпроси, така ли да разбирам? Обичам като отида нещо, да дадем нещо на хората, да кажем нещо на хората, което да им е полезно, което да е хубаво, което да е истинско. Затова винаги, където и да съм ходил, винаги съм гледал да се придържам към това нещо и да не отивам просто е така, за да се покажа, а да дадем някакво послание, да има полза от всичко това, което правим. Горе-долу съм ясен с отговор, изчерпателен. Сещал съм се много пъти и даже много рядко така да ми зададат въпрос, който е интересен, въпрос, който си заслужава да се пита и да се отговаря и който си заслужава да си изгубиме времето да говорим по този въпрос, а не просто да говорим глупост. Отиваме, сбиваме се, чувствам, че съм едно кълбо от неизчерпаема енергия. Това чувствам. Чувствам, че диктувам много от нещата. Чувствам, че Господ ми е дал невероятна сила. Това чувствам. Чувствам, че ще го прегаза.